Скъпа, трябва да ти кажа нещо. Трябва да се разделим. Има друга. Моля? Мария, чакай! Дай ми номера на Таня с големите цици. Колега, там ли си край? Давай, колега, кажи какво стана. Сега знаеш какво стана, бе? Жената ми звъни. Ма пита какъв бански да си купила. Цяло или на части? Вика, купи си цяло, ма с дупки на очите. Към църквата, чадо. Синко, изглежда, че нещо те тревожи. Кажи, защо ме гледаш постоянно? Малко странно, обаче винаги съм искал да целуна монахиня. Ами, добре, но трябва да си католик и да си разведен. Че аз съм католик и никога не съм бил женен. Какво се случи? Защо плачеш? Извинявай се, строй излъгахте. Сега реших. Женен съм и съм евреин. Няма проблем, бе. Аз пък съм Гоши и отивам на Хелоуин парти. Аре, още целата ли, какво правите? Не ви смешно от това. Колега, там ли си? Знаеш какво ме пита? Купила си бански. Купи си цял, ама с... Моля? Да го дръби? Я пробвай да видим. Ще ми взеш номера на... Мария, чакай. Ще ми дадеш ли номера на... Чакай. Абе, много бавно пия, чек, търкам се надолу. Аз какво правиш, бе? Ами почвам да не мага какво правиш. Аз никога не съм бил женен. Няма проблем, бе. Съм евреин. Женен съм и съм.